Да. Оп, правим го. Някой тя гледа от... Двама отзад, момчета, чуйте, двама отзад, двама отпред. Стой се, бе! Аха, ясно. Хуй. Да пускам кръв паци, ли? Там, да, бързо. Пускай. Пуснах. Първата секунда, която влезем, правим високо. Да. Добре. Назад. На нас. Фулбокс! 200! Горе. Майко. Не, дайте ми лайтовете, ако стигнем нещо гласно. 200! Едно на едно. Долу! Чуме. Чува. Дай долу. Пазете се. 200! Дайте ги избим просто. Дайте ги. На мен. Ей! Същи, другата страна, ние можем да стигнем, Давай. Не можем да стигнем, те гледат другата страна, елате. Къде са моите, бе, брат? Ева, менти. Идвам, бавен съм. 50. Иди там. Тя са много добре. Да, и аз съм най. Единия! Не, долу! 200! Дед двама, найс! Бързо! Убивай го! Бързо, бе! Прибай! Могни! Вече моля да се присъедини. Моля те на преплей. Мен тук се. На преплей. Стоп! Бро. Не го хитна. Хитнал го 70! Гледат ни до туре. Да, внимай. Моля, трябва да се молим да ни пълни, иначе Абе, ей трябва... така правим, бе. Не го хитнах! Топ 5. Тапет! Нас пълна. Еде, са так гледаме тия, так гледаме. 70 лайт! Абе, дебелак! Мен тук се. Не ми трябва. Биг може да... Имам! Хората да гледат. Елате, горе. Давай! Мен тук стара да при нещо, моля се. Какво да направи нещо, бе? Дед. Браво, бе, Зоти! Да ти изям буските. Да ти дам Владимира, брат. Още малко ни трябва. Още малко до 200 ни трябва. Още малко до 200, ле. Кой до 200, бе? Точки. Чува, ще направи повече от 200. Още 30 ни трябва за 200 точки. Това са е долу, 15 бе. кила уин. А не, още 15 кила. А не, още 20. Мале, та ще викам на дъмното пярчек. Майко. Е, там! И хубаво е, брат, за да му викаш перчек, трябва да направим 200 и... Моквай! 20 точки. И ти, бе. Майко, Стай, дед, сете. гледа. Елате. Нас, Менти! Не, дай ми го това! Менти. Менти, какво правиш, бе? Кулна. Горе съм! Ау, Менти! Имам Менти, пул! попни ми, Менти. Менти, дай му мац! Ето мат! Менти, попни ми, найс. Някой. Билдвайте го, Марквай! Какво правиш? Флекси, дай му меткит на менчето. Боги, Марк. Маркнах, найс. Стейте ги просто, стейте! Прегвайте. Много малки тимове има. Найс! Ай, слизайте, бе, айде, бе. Слизайте. Ай, слизайте! Стой! Какво правиш, бе, маумник? Слизайте. Терет. Найс. Момчета, някой да слиза. Село! Може ли да я играе? Коя? А, не мога. Ай, Тъма се хайпнах. Тъмън са хайпнах тако. Добрела МК. Която би е някакъв лудневич. Тама човек набеляза годишни. Идвай в зона, бе, моквай. Злати, извадите, яла. Мама, вижте. А, what the fuck? Има човек до мен. Има лама под водата, гайс. Спашни. Има човек. Менти, мамут. Дай! Ей, тук под рампата. Зелената. Значи RPG в Дайте им минта. Ети. Не бе, някой ме взе минтата. Стой, дай! Чакай. Ети. Няма никакъв фут. Няма ли помпа? Помпа ми трябва само. Ама имаше си. Има. Взимаме. Дай ми...
Мали, Найс, найс, найс! сме тук с кого направи. Елай, май Как взема, как взема?